Днес ви казвам здравейте от дъждовна Португалия и по-скоро от дъждовното крайбрежие на Португалия около Кашкай. Защо сме тук? Определено не заради времето, ами заради новото Renault Clio, което се намира в 6-то си поколение и което имах удоволствие да ви представя сред първите миналия месец на автосалона в Мюнхен, а днес отново по покана на Renault България да тестваме тук на прекрасните, макар и дъждовни завои. Мисля, че познахте къде се намираме. Отново на летище София. Часът е 5 часа и 3 минути. Тук сме, защото се отправяме към Лисабон за международния тест драйв на новото Renault Clio. И тъчдаун в Франкфурт, дъждовен, мрачен Франкфурт. Където си изчакваме следващия полет за Лисабон. Тъчдаун в Лисабон, който далеч не е по-слънчев от Франкфурт. Напротив, даже обратното. Какъв е плана? Отиваме да обядваме. Рено имат ложа, лаунж по-скоро тук на летището, както обикновено на техните международни тестове тук. Хапваме, след което взимаме колите и се отправяме, предполагам, към Кашкай беше за действителния тест. След което снимки, вечеря и продължаваме следващия ден с тест. Ето го и маршрутът за утре. Общо взето, крайбрежието на Кашкай. Имаме 4 маршрута. Кратък, среден, дълъг и доста дълъг. 184 км. Като ще видим как ще го разпределим. Black Tech engine, our new engine, which is available on. Of course, the objective is to reduce the consumption, but and as a conclusion, we choose. И отиваме да караме. Ето ги и автомобилите, които ще караме днес. Всички са в новият за Clio червен цвят, но се различават в нивото си на оборудване. Имаме автомобили, които са техно и такива, които са Esprit Alpine, като предполагам ще се разделим. Днес ще караме едната версия, утре другата. Всъщност за първи път се намирам в Португалия на такова време. Ето това са гледките. След 600 км местоназначението ви ще бъде. И ето ни един месец по-късно зад волана на 6-то поколение на Renault Clio, което продължава да използва същата платформа като от Clio 5, но тя е модернизирана. Самото поколение е пораснало както на дължина, така и на широчина. Конкретно на дължина с около 7 см, на широчина с около 4 см, но не това е толкова важното, ами дизайн. Само когато го видите, няма да имате съмнение, че това е нов модел и това е новото Clio. Дали ще го познаете, оставям на вас, тъй като подходът в избраните линии, в избраните форми е доста екстравагантен за модел, който дълги години ценеше практичността. Клиентите ценяха практичността на Clio, а вече той така прилича на нещо, което е по-скоро много авангардно, много интересно, но надяваме се запазва все същата практичност.
По отношение на пространство в интериора, колата запазва доволно такова, но това, което е много приятно, са използваните материали, със сигурност в това ниво на оборудване, което караме в момента, което е техно, което е средният вариант от възможните три, като най-високото, разбира се, остава Esprit Alpine. Тук прави впечатление избор на материали, както и някои дизайнерски решения, за които вече ви споделих в първата ни среща с Renault Clio, особено тук в панелите, които са на страничните врати и пластмасовите елементи, които използват подсветките на амбиентното осветление, което между другото има цели 48 цвята. Това, което също прави впечатление, е новият 4-цилиндров двигател. Да, 4-цилиндров, който е наследен от по-големите Bigster, Symbioz и Captur. Знаете, в групата се споделят двигатели, като този се оказа особено успешен и желан и търсен от клиентите в различни сегменти. Именно новият двигател позволява на Clio да покаже мощност от 160 конски сили, което е увеличение спрямо предходното поколение с 15 конски сили и увеличен въртящ момент с 22 нютон метра. Благодарение на тези параметри новото Clio и постига водещ в класа си разход от 3,9 литра на 100 км по данни на производителя, макар че реалните данни, знаете, възможно е да са малко по-различни, зависи от стила ви на шофиране. Иначе по отношение на шофиране, автомобилът е приятен, комфортен е за класа си, няма нищо неочаквано или нищо, което да ви направи неприятно впечатление. Напротив, дори инженерите са обешумили допълнително 6-то поколение на Clio, като са добавили допълнително пяна в А-колоните, така че при високи скорости новия модел да се чувства дори още по-комфортен. Хубаво впечатление прави също така, че новото Clio, да, то трябва да се съобразява с най-новите изисквания на Европейския съюз за безопасност. Има цели 29 системи на ADAS, които обаче много лесно и бързо може да изключите с натискането на един бутон тук отляво на волана, което в определени ситуации е, може би, първият бутон, който ще искате да натиснете след старт-стопа, когато се качите в новото Clio. Решите, че 4 цилиндъра са ви прекалено много от финансова гледна точка за новото Clio, което между другото идва на средна цена от над 50 000 лева. Може да изберете и на 3-цилиндровият с 115 конски сили, който се предлага както с автоматична трансмисия, така и с ръчни скорости, като за феновете на двугоривната система Renault предлага и вариант 120 конски сили, който идва с газ бензин, който се предлага вече само с автоматична трансмисия, като входното ниво остава двигателят с 115 конски сили и изцяло бензиново предложение. Само да ви кажа, че динамиката на новото Clio не е мираж и този 4-цилиндров двигател определено не е маркетингов трик. Колата се усеща изключително пъргава. Да, 160 конски сили на това купе просто правят чудеса по завоите на Кашкай. Интересното е също така, че в тесни пространства новото Clio се справя вече още по-добре, благодарение на подобренията радиус на завиване, който е 10,6 метра. Между другото, нещо, което също си заслужава да спомена, е подобрената камера, която инженерите казват, че са обърнали специално внимание. Тя, освен че с променена позиция, е и с доста подобрена графика. Ето, може да видите колко е адаптивна, без аз да я натискам. По отношение на режими, имаме 4 режима. Имаме еко, имаме комфортен, имаме спортен и новият режим Smart, който би следвало да се адаптира към вашия начин на шофиране, пътя, настилката дори и да представи най-доброто, да избере най-добрият от трите режима съществуващи, оставащите 3 режима съществуващи и да ги приложи в актуалната ситуация. Например, в момента съм на екорежим, стандартният екорежим. След това, ако в
колата осезаемо става по-пъргава, имаме по-добра реакция от педалите. Воланът една идея се втвърдява. Шасито като цяло, или по-скоро окачването изолирано, не бих казала, че се променя, но определено най-голямата промяна при спортният режим идва от педалите. Вече когато включим автомобилът на въпросният нов смарт режим, той сам избира, както ви казах, кой от трите да приложи. Например, в момента избира, че на тези завои с 40 км в час най-удачният режим е режимът Еко. Добре, сега ако подадем малко повече газ, хипотетично, ето автомобилът мина веднага в комфортен режим, тъй като се нуждаем от малко повече тяга, но не чак толкова повече, че да има нужда да активира режим спорт. Все пак трансмисията и двигателя винаги ще приоритизират икономията. Както ви казах, новото Clio постига завидни числа за класа си, с които много се гордея. Тук вече на изкачване определено закостихме на комфортен. И вече когато сме стигнали определени обороти, отново мина на еко режим. Приятна изненада, да я наречем, прави факта, че двигателя дори под напрежение не се усеща нервно, ръмжащ, такъв, че да ви дразни на малолитражка. Напротив, новият двигател, освен икономичен, е наистина много приятен за каране. Ключа. Това също е новост. Не съм сигурна дали е само за ниво техно и ниво есприталпин и дали не е изобщо опция, за която се доплаща, но най-накрая ключа не прилича на просто пластмасова грозна карта, с която може би си отваряли гаража, ами на нещо, което ще отключва един истински съвременен градски автомобил. Така че, поздравления, Рено! Това са този тип гледки, които снимате и си пазите в албума картички. Защото само погледнете какво се случва с океана. Трябва да призная, че определено бреговете на Кашкай много му отиват новото Clio. Почти даже си го представям с една сърдъска отгоре. Макар че тази роля вече е заета от Renault 4. Задните седалки падат, което позволява да вместите обект с дължина до 2,20 см, т.е. 220 см, 2,2 метра, което означава, че може да сложите, например, купи от Ikea, сърдъска, ски или каквото друго пожелаете. Five hours later. I think... Ами... Може поне... Sorry about that. Дъжда определено не помага за втората част от събитието, която включва презентация и вечеря и поне да изглеждаме представително. Но ще работим с каквото имаме. Вече ме познавате, така че първото място в стаята е кафе-машината. За едно кафе, нищо, че часът е 5:30. Вече сме будни от над 14 часа и честно казано имам нужда. Готин порцелан на Vista Alegre, която е приятна марка.
Кафето е страхотно. Ето, точно това имам нужда след края на супер дълъг работен ден, който включва няколко полета, 6 часа във въздуха и 300 км шофиране по португалски завои просто. На моменти мисля, че има нещо шик в това косата, да не е в перфектно състояние, да е леко чуплива, да е леко игрива. Не знам, понякога го намирам за елегантно да има някакъв чер, макар че повечето пъти винаги залагам на поне желанието за перфектна коса. Имам дилема дали да сменя обиците. Вместо тези, които са ми, да сложа ето тези. И ще стоят много добре и си връзват с гащеризона, който е в подобен бордо цвят като обиците. И мисля, че ще заложа, пък и ще бъдат акцент, защото раменете са голи. Добре, връщам се след секунда. Окей, всичко е точно. Големият ми ужас да си изгубя обиците. Така, сега ще ви покажа как стоят. Смятам, че са много красиви. Имат златен кант, перла и този бордо цвят, който отива просто. Тук са ни подготвили едно Клио в сребрист цвят, както и новия двигател, който ви показах още в Мюнхен, не от толкова отблизо, тъй като тогава бяхме ограничени от време. Но ето го новият 1,8 литров 4-цилиндров двигател по цикъла на Аткинсън, който между другото в вариантите, които не са хибридните, изцяло бензиновите или с двугоривната система си партнира с EDC трансмисията. Ето това е Клиото в сребрист цвят, който също доста му отива. Много приятен перлен оттенък. Ето я и батерията, която е вече с увеличен капацитет до 1,4 кВт от 1,2 кВт. Тук имаме и новите 18-инчови джанти.